последна част, следващия ли? След това са Lightning толковете, останете за тях, ще бъдат интересни, макар само 2. Ако искате, запишете се, все още има шанс. Нали, защото ако каквито и криптографски алгоритми да ползвате, ако не ги спазвате, вероятността да направите грешка, която да обезмисли ползването на криптография е много голяма. Така, първото нещо е много ясен дизайн на приложението. Какви модули ще имате, какво ще прави всеки модул да прави едно нещо, но да го прави наистина добре. Оттам нататък да се спазва определен стил на писане на код и повярвайте ми, дали ще ползвате 4 или 8 символа за indentation на реда, има значение. Дали ще ползвате символи или ще ползвате табове, също има значение. Важно абсолютно всички, които работят по един проект, да ползват един и същи стил и да не променяте стила по време на развитието на проекта. Затова аз лично бих препоръчала да се ползва стил на програмиране, който е дефиниран, документиран, като например това, което ползват за Linux кърнела, това, което се ползва в FreeBSD и другите BSD операционни системи, защото е доказано, че така се пише четим код, разбираем код, нали, няма нужда да обяснявате собствения си кодинг стайл на всеки нов член на екипа, просто му казвате, ето ви документацията, прочетете си, ето ви примери, вижте ги. Така, следващото нещо, грешките, които компилаторите издават докато компилираме кода. Значи на времето един познат сподели с мен, че има приятел, който компилира кода си без грешки и му прави евола. Според мен това е задължително. Въпреки че 9 от 10 грешки, които компилатора ще ви покаже, най-вероятно са глупости, нали, абсолютно невинни неща. Тези 9 от 10 ще скрият 10-та, която ще е нещо сериозно и която ще е сериозна индикация за бъг във вашия код, така че най-добре, въпреки многото false positive, хвалете малко повече усилия, компилирайте си кода абсолютно чист, така че следващия път, ако има индикация за сериозна грешка, да можете лесно да я видите. Следващото нещо, написали сте си кода, компилирали сте го чисто, ползвайте code versioning система, дори да работите сам по един проект. Защо? Я ползвайте по предназначение. Комити с празни съобщения са абсолютно безмислени. Обезмислят ползването на Code Versioning система като цяло. Иначе, да кажем един проект, който се развива с времето 2, 3, 4, 5 години, сега аз лично не си спомням кода, който съм писала преди 6 месеца. Нали, какво остава за нещо, което съм правила преди 2 години. Ако в един момент ми се дава проблеми, винаги мога да се върна към историята в Code Versioning системата, да видя защо съм го направила, как точно. Ако работят повече хора, нали, съответно смисъла, ползването на Code Versioning система добива още по-голям смисъл. Оттам нататък, Code Review, всички сме хора, всички правим грешки. Нали, волно или неволно. Затова е хубаво, когато правим някакви промени, каквито и да са, да помолим другарчето да погледне, виж как ти се струва това, разбираш ли го, не го ли разбираш, ако искаш да ти обясна, нали, за да видим дали не съм допуснал грешка някъде. След това има такива програми, които анализират кода и евентуално могат да сигнализират за проблеми в него. Най-разпространената и най-добрата към момента се казва Coverity, тя е платена, обаче Coverity работят с доста от open source проектите, примерно Linux кърнела задължително му пускат Coverity. FreeBSD като операционна система на текущия код също се пускат Coverity анализи и то сигнализира за различни неща, като неинициализирани, променливи код, който никога няма да си изпълни, евентуално логически грешки в кода, изпуснат, да кажем, брейк в някой switch case statement. Такива неща, които също може да са грешка, ако компилатора не ги е хванал. Значи CLang е един сравнително нов компилатор, който се разработва съвместно с Apple и включва в себе си също такъв Static Code Analyzer. Той е доста по-примитивен от Coverity, но също хваща проблеми, така че ако нямате пари за Coverity, Static Code Analyzer на CLang е безплатен, open source, можете да го ползвате. Оттам нататък Unit Testing. Unit Testing какво представлява? Тестване на най-малката единица в кода ви. Може да е модул, когато говорим за процедурно програмиране или си, това обикновено са функциите или процедурите. First Testing, това е
термин за тестване на дадено приложение с невалидни данни, т.е. данни, които приложението не очаква. Когато говорим за мрежови приложения, обикновено чрез fuzz testing се хващат най-много security проблеми. Нали? Това е което security фирмите правят, когато искат да тестват сигурността на дадено приложение, библиотека. Така, при условие, че нали, сте извършили ръчно първите два вида тестване, е хубаво да ги автоматизирате, така че всеки път, когато правите промяна, да можете да пуснете нали, едни автоматични тестове, които могат да ви кажат, ако не нещо друго, поне дали сте щупили нещо в съществуващата функционалност. И на последно място в списъка, но не по важност, е да имате много добра документация. Това е супер важно. Една система, колкото и да е добра, ако не е документирана какво прави, как го прави, как да го настроите, нали, единственият човек, който ще знае как да я ползва, е той, който я е писал. Пак не се знае абсолютно, нали? Когато говорим за open source, още повече. Така и сега вече някои неща, които уж са специфични за C, но не чак толкова. Значи абсолютно всичко, което идва като входни данни от потребителя. Било то като аргументи на командния ред, като пакети от мрежата, не е невалидно, докато не го проверите, че наистина отговаря на изискванията за формата на данните. Така, заради начина, по който се работи с масиви в C. Задължително трябва да правите проверка дали дължината на данните, които искате да копирате от един масив в друг, са дали дължината на масива приемник или стринга приемник е достатъчно голяма, че да копира данните, които искате да копирате. Значи, също, при стринговете в C има и една друга подробност, че те задължително завършват с терминираща нула, така че когато ви идва стринг някъде отвън, като вход от потребител или от мрежа, задължително трябва да сте сигурни, че той е нула терминиран. Защото иначе могат да станат лоши работи. Когато се печатат стрингове, повечето функции търсят терминиращата нула. Ако няма такава, какво ще изпринтите точно, не е ясно. Нали, съответно при работата с стрингове няма да ги споменавам, има функции, които са безопасни за употреба и такива, които трябва да избягвате. Или наличието им без строго зададен формат е индикация за проблем в кода. Пак съответно абсолютно всички данни променливи трябва да са инициализирани преди да ги ползваме. Хубаво е да аутпута, който даваме на потребителя или пък съответно изпращаме по мрежата като пакети, да не съдържа чувствителна информация. Например, какво имам предвид? Да кажем, че имаме един уебсайт, на който трябва да се въведе потребителско име или парола. И поради някаква причина някой случайно е успял да въведе коректно потребителско име, обаче грешна парола. Не трябва да изпишем грешна парола, а изписваме грешно потребителско име или парола, защото иначе, ако това е някой атакуващ, който прави brute force, вече е нацелил единия параметър, който трябва да ни даде. Нали? Това си имам предвид. Съответно, по същия начин задължително си почистваме ресурсите. Тоест, ако сме заделили памет, след като приключим да я ползваме, я освобождаваме. Ако сме отворили сокет и знаем, че от тук нататък този сокет повече не ни трябва, не искаме да комуникираме с него, го затваряме, правим го задължително, нали? И винаги явно. Смисъл такъв, не е хубаво да разчитаме на неща, че когато една програма приключи изпълнението си, тя автоматично ще освободи всички ресурси, които е заела. Освен това, много важно, проверка за грешки. Всяка една функция, която връща някаква стойност, връща тази стойност с определена причина. Обикновено кода за правилно завършване има някакъв код, който е индикация за правилно изпълнение на функцията и някакви кодове или код, който е индикация за грешно изпълнение или неуспешно изпълнение на функцията. Винаги проверяваме дали функцията е правилно изпълнена. Ако връща стойност, никога не трябва да допускаме, че нали, функцията ще завърши правилно и нали, ще ни се върне автоматично правилната стойност. Така, когато говорим за сигурно програмиране, има нещо, което се казва
принцип на най-малката привилегия или разделяне на привилегиите. Така особено когато пишем сървъри, сървърите обикновено слушат на портове, които са добре познати числа от 1 до 1024, например, но за да отвориш такъв порт, обикновено се иска труд привилегии. Или писане по диска, нали. Ако програмата трябва да прави нещо по-специално и трябват по-специални привилегии, тогава е хубаво да разделим програмата на няколко части. Един процес, който има по-големи привилегии, който си комуникира с останалите процеси, единствено има право да кажем да пише в сокет или да пише по диска. Останалите нали, да комуникират с външния свят и съответно да предават към само съобщения, да правят валидация на това, което идва по мрежата или от потребителя и само когато се налага, само когато данните са валидни, вече да изпращат съобщения към привилегирования ни процес, така че той не може да свърши работата, която изисква повече привилегии. А иначе least privilege не трябва да даваме на даден процес или програма повече привилегии, отколкото са необходими за коректното изпълнение. Например, ако ще отваряме сокет, но той е на порт по-голям от 1024, тогава няма нужда да стартираме програмата като root или като там администратор потребителя в Windows и нали, последния принцип максимално просто. Така, нали, винаги ги спазвайте, абсолютно винаги. Смисъл такъв, че дори да пишете някакво програмче, което ви е 50 реда код само за да изтествате нещо, спазвайте ги, защото това, което правим най-често се превръща в навик. Изградим ли си навика да пишем немърливо, мързеливо, в момента, в който се наложи да пишем нещо сериозно и да го напишем качествено, просто при условие, че нямаме създадените навици, вероятността да допуснем грешка е много голяма. Така, първия бъг, за който ще си говорим. В началото казах, че Apple отскоро имат алтернатива, тяхна си имплементация на SSL библиотека. Значи, Apple's Go to Fail Bug е един security проблем, който беше открит края на февруари месец в съответната Leap Security SSL библиотека. И се оказа, че кодът е бил в продакшн на всички iPhone и всички macOS около половин година. Така, това представлява кода на самия бъг. Значи, вижте, че се състои от еднакви if стейтменти, след които има go to fail. Така, go-то е специален оператор в C, който позволява безусловен преход към някакъв лейбъл. В случая лейбъл е, нали, тук фейл, при което разчистваме ресурси и връщаме кода за грешката, която сме получили. Това, което виждаме тук, и то много лесно се набива на очи, че нали, има един if и go to statement след това, който се различава от останалия патърн в кода. И какво прави точно той? Ами, ако нали, тук се върне нещо различно от коректното, тогава отиваме към фейл. Преминаваме на следващия ред, което вече е абсолютно безусловен преход към фейл. Това, което не се вижда на слайда е, че тук тия 3 точки всъщност съдържат кода, който е същинската верификация на сертификата на сървъра. Това какво означава, че всъщност на всички iPhone-и, MacBook-и хората си мислили, че браузърът сигурно сървъра срещу тях се аутентикира, а всъщност всичко това се е прескачало. Нали? Драмата, която беше с този Go to Fail Bug е, че те пуснаха Security Fix за iOS четвъртък или петък в нали, края на февруари въпросната седмица, а съответният Security Fix за macOS излезе около седмица по-късно. Тоест около седмица целият свят знаеше, че по този начин macOS е уязвим на man in the middle атаки. Тоест някой, който очевидно притежава невалиден сертификат, може да ви се представи за сървъра, който си мислите, че с който вие искате да си комуникирате и понеже не се реално валидацията на сертификата не се извършва като хората. Абсолютно да. Което е
сериозен проблем. За мен е това да платиш над 1000 евро, да кажем, за един лаптоп и да не можеш да браузваш securely от него е абсолютно скандално. Нали? Така, този проблем, според мен, се хваща директно на ниво код ревю. Още в началото, дори, нали, човешко е, правим грешки, но така, това е начинът, по който изглежда самата промяна в кода, когато се гледа с графичен мърджър. Мърджър, какво е? Това е програма, която хваща една стара версия на файла, една нова и ви показва разликите между старата и новата. С червеничко са отбелязани изтритите файлове, с зелено добавените. Смисъл, това какво прави тук? Нали? Да не говорим, че значи, CLang има такава опция на компилатора, която би върнала warning, ако този код беше прекаран през CLang с опцията. Статичен код, анализатор като Coverity щеше да го хване също. Тоест, ако те се бяха постарали, такова нещо нямаше да излезе в продакшн. Ако бяха спазили абсолютно и стриктно това, за което говорих преди малко. Така, OpenSSL Heartbeat. Значи откъде идва проблема? Heartbeat, допълнението към OpenSSL всъщност дефинира обмяната на едни служебни съобщения, които да поддържат SSL връзката жива. Нали, ако евентуално по пътя има някакви бъгливи рутери или фаерволи, които когато не чуят трафик между две точки достатъчно време, да не обявят връзката за мъртва и да трябва наново да се ренегошиейтва нищо. Значи Heartbeat екстеншъна дефинира едни такива пакети, които клиентът трябва да изпрати на сървъра, като в пакета има заделени от 1 до 16 байта за някакъв произволен стринг, който клиента, пращайки на сървъра трябва да му отговори със същия стринг. И този стринг е от 1 до 16. Така сега тук на следващия слайд е фикса за този проблем, защото за съжаление, само гледайки кода, нали, не е смисъл кода на OpenSSL библиотеката не е толкова просто написан, че да се види с просто око, особено от човек, който не е навътре с това как е написана библиотеката. Обаче, гледайки фикса, нали, с тук синичко са добавените редове, червеничко са изтритите. Значи, това е преместено горе, веднага след приемане на съобщението, парсване на съобщението от мрежата. Тук са добавени проверки дали дължината на полето, което е със стринга от клиента е 0, тогава silently discard, т.е. не му обръщаме внимание, или дължината е по-голяма от 16 на съответния стринг. А ако е по-голяма от 16, тогава пак silently discard. Значи, в оригиналната версия преди фикса, тази проверка липсва, така че ако изпратиш, примерно, малък стринг с дължина до 5, обаче след това изпратиш значи, полето за дължината на стринга е 2 байта. Тоест максимума, което можеш да изпратиш като дължина на стринга, който си изпратил е 64К. И съответно, заради начина, по който се разполагат данните на една си програма в паметта, всъщност кода, написан без фикса, позволява да се копират до 64К байта от паметта на сървъра. В един SSL сървър какво може да има, освен потребителски имена и пароли, частни ключове, сертификати и всякакви такива работи. Нали, лошото е, че всеки един клиент може да изпраща такива пакети и сървъра отговаря без абсолютно никаква проверка и не оставя абсолютно никакви следи. Тоест, значи всички приложения, всички веб сървъри, всички VPN имплементации, които са ползвали SSL с уязвимата версия, просто единствения от гледна точка на сигурност трябва да допуснат, че всички данни, до които сървъра имал достъп, са компрометирани. Това означава смяна на сертификати, първо револк на стари сертификати, смяна на ключове, смяна на сертификати, на ново разпространение на клиентски сертификати. Нали, много сериозен проблем. Мнението на част от security експертите за Heartbeat
Значи, не съм виждала SSL библиотека, чийто код да не е кошмар. Най-кофти библиотеката, с която съм работил. Това е съмнение от преди известно количество години. Значи, на скалата от 1 до 10, това е 11, веднага след като излезе Heartbleed и съответно основателя на OpenBSD, Теодорат, просто заяви, че не са отговорни хората, които пишат SSL. Затова и те решиха да направят собствен форк и последните 2 седмици работят много здраво по него. До момента, значи, цялата библиотека от около 300 000 реда код, те са махнали над 90 000 реда, който е стар и неизползван. Така че всички ги гледаме много внимателно какво правят и какво ще излезе от цялата тая история. Въпреки че аз смисъл ще видим. И така да е все пак малко по-снисходително към хората, защото в крайна сметка се оказва, че въпреки че 2/3 от веб сървърите в света ползват OpenSSL, проектът се е развивал от 10 човека и само един от тях му се плаща всъщност да работи фул тайм на OpenSSL. Проблем в open source по-скоро не е проблем в финансирането на библиотеката. Надявам се, че ще намерят начин да се финансират по-добре от тук нататък и ще си вземат поуките и няма да допускат повече толкова катастрофални грешки. Значи, освен казаното за сигурното, нали, за добрите практики при програмиране е задължително. При най-малката промяна тествайте. 2 реда код да тествайте го. Така, и сега Debian Random генератор бъга. Значи също е много интересен и познайте в коя библиотека. Нали, нашата любима OpenSSL. Обаче там се получава само в Debian форка на OpenSSL библиотеката. И защо се получава? Debian, мейнтейнера на OpenSSL, е пуснал една много популярна програма, която се казва Valgrind, която динамично следи как дадена програма ползва памета, примерно, и други неща. Съответно, човека е тръгнал да тества OpenSSL библиотеката в Debian с Valgrind и Valgrind е почнал да се оплаква, че на много места памета се използва неинициализирана. Съответно, човека пита в OpenSSL мейлинг листата, те не му обръщат достатъчно внимание, той не им обяснява достатъчно добре проблема си и резултатът е, че той всъщност закоментира няколко извиквания на функции, които правят точно това. Заделят някаква произволна памет и разчитат, че тя има някаква неясна стойност, за да вкарат рандомнес в ключовете, които генерират. В резултат на което от 2006 година до 2008 година в Debian се генерират само 32 000 различни ключа. Значи, за да добиете представа това какво е, един 1024 битов RSA ключ, множеството от всички такива ключове е 2 на 1024. Това е съизмеримо с 10 на 308. Ако искате да направите brute force атака на такъв ключ, трябва да пробвате да декриптирате с около 10 на 308 различни ключове. Ако ключът е бил генериран на Debian, 32 000. Нали? Абсолютно. Така че, когато правите промени, задължително трябва да знаете какво прави кода ви. Трябва да го разбирате. Ако трябва, отделете повече време, питайте, обяснете, но не правете промени, които не разбирате. Така, значи, минаваме към OpenSSL. Най-общо взето, значи, библиотеката се състои от CLI, Command Line Interface. Това са команди, с които можете да изтествате функционалността надолу или ви позволяват, без да се налага да пишете код, да смятате чексуми, да криптирате съобщения, да декриптирате съобщения, да генерирате сертификати, да генерирате ключове. Съответно, това е крипто API-то. Нали, това е едно API, което ви позволява от C-код да ползвате надолу
съответния криптиращ алгоритъм, който сте си избрали, като съответно под него имате два варианта. Или да ползвате хардуерен криптоакселератор. Това са специални чипове платки, които хардуерно смятат, криптират, декриптират, Message Digest и прочее, или съответно, ако няма такъв на системата, съответната софтуерна имплементация на алгоритъма, така има един модул, който се, съответно, имплементацията на SSL протокола, модул, който ви позволява да работите с структури от данни. Това са хешове, списъци, всякакви такива програмистски структури от данни. Модул, който се занимава, който капсулира подробностите при работата с ход и изход. Тоест, използвайки биомодула, вие можете да работите с някакъв биообект, независимо дали под него има сокет или някакъв файл или нещо друго. Съответно, модул, който отговаря за error хендлинга, т.е. репортването на грешки, примерно по SSL комуникацията, по писането, четенето и така нататък. Така, сега това са общо взето командите. Аз не знам, вижда ли се още нещо? Значи, има два варианта да ползвате командния ред на OpenSSL, или пишете OpenSSL и оттам нататък през промпт му задавате команди, какво точно искате да изпълни, какво искате да ви сметне. Другия вариант е да пишете един дълъг команден ред OpenSSL нещо си, какво точно иска да ви изчисли. Нататък в презентациите има много примери, всъщност. Така. И съответно, това е пример как да изчислим Message Digest MD5 или SHA-1 на определен файл. Това е командата, това е което OpenSSL Command Line интерфейса ви изкарва като изход. Така, това са примери за команди, с които можете да криптирате и да декриптирате текст. Някакъв текст, примерно в файла plain text съта има this is a plain text, командния ред, с който го криптирате до шифриран текст plaintext.bin с AES-256 Cipher Blockchaining мод. Съответно въвеждате някаква парола. Това е командния ред, с който декриптирате пък съответния текст. Това е грешка, която ви се връща, когато сте въвели невалидна парола, опитвайки се да декриптирате същия сайфър текст наново. И така, понеже по дефолт данните, шифрираните данни, които получавате, са в binary mode, ако искате да ги видите като стрингова репрезентация, съответно командата е base64 и така нататък. Така. И това всъщност е извадка от C код, който в зависимост от това, което сте му подали, или криптира, или декриптира някакъв plain или cipher текст. Съответно, инициализираме криптиращия контекст, казваме кой алгоритъм искаме да ползваме. Това е указател към буфера с ключа, а това е указател към инициализиращия вектор. Така, съответно, тук задаваме буфера, в който искаме да получим cipher текста и входния буфер с данните. Съответно, приключваме криптирането и освобождаваме контекста. При декриптирането е по същия начин, като инициализиращия вектор, който имаме тук, трябва да е същия като той. Тоест, по някакъв начин трябва да го знаем. Между другото, кода, който съм писала за тази презентация, ще го има качено онлайн. Предполагам понеделник, вторник. URL-ато, където ще е качен, го има в презентацията, така че ако нещо ви потрябва, сваляйте, ползвайте, няма проблеми. Така, значи,
следващите няколко примера са как да генерираме сертификати на командния ред. Защо ни трябват сертификати? Защото накрая има един пример как да напишем всъщност SSL клиент и SSL сървър, ползвайки OpenSSL, нали, като хем сървъра, хем клиента се аутентикира пред сървъра с Digital Signature, хем и сървъра пред клиента. Нали, съответно трябва да кажем, че ние искаме да сме си root certificate authority и ние да си подписваме, да си издаваме подписа на клиента и сървъра. В общия случай, когато тестваме само, нали, това не е абсолютно достатъчно. И съответно така създаваме частен ключ и сертификат за Certificate Authority. Следващото нещо, което правим е да генерираме private ключ за сървъра и съответно Certificate Request за съответния сървър, като OpenSSL ни пита за съответно за различните параметри на сертификата, коя държава, кой град, провинция, common name, email адрес. Това, което аз установих, че е много важно, common name, който давате за сертификата, authority за сървъра и за клиента да са различни, защото в противен случай, когато се опитвате да тествате сървъра и клиента, тестването на сертификатите връща грешка, понеже са издадени на едно и също име. Нали, това е... Мен лично ми отне малко време да разбера защо не ми се получава. Това са съответно командите, с които генерираме ключ и Certificate Request за клиента, а това е начина, по който, имайки private ключа на Certificate Authority, съответно пък генерираме Digital Certificate и за сървъра и за клиента. Така, съответно, command line интерфейса на OpenSSL ни позволява да тестваме с въпросните команди. Това е за сървъра, това е за клиента, дали ключовете, които сме генерирали, са валидни. Нали, дали всъщност SSL хендшейка ще мина успешно с съответните ключове и сертификати, които сме направили. Така, на следващия слайд има пример как с с API-то, което биомодула ни предоставя, можем да се свържем несигурно. В смисъл, създаваме нов обект bio към съответния hostname и порт, свързваме се, тук error handling е малко не дописан и съответно се опитваме да прочетем нещо от вече отворената връзка, изчитаме каквото ни трябва и затваряме връзката. Следващия пример е малко по... така, значи тук вече е как да сетапнем сигурна конекция, в която да има SSL handshake. Съответно, инициализираме нов SSL контекст, като в този контекст казваме, че сме клиент. Така, оказваме къде се намират сертификатите, на които вярваме. Създаваме нова биовръзка. И свързваме биовръзката с SSL контекста. Така, значи, казваме, че SSL трябва да се опитва да, ако има проблем с връзката, автоматично да я поднови. Задаваме hostname и порт за връзката съответно и тук се опитваме да се свържем и ако сертификата не е валиден, нали, разчистваме си ресурсите и приключваме. Ако е валиден, същото нещо. Така, понеже когато работим с SSL, случая показва, че много трудно, поне аз лично, на първи опит никога не съм успяла правилно да си напиша нещата. Има
няколко функции в библиотеката, с които можем да разберем защо дадено извикване не е сработило като хората. Така, ergetError е функция, която ни връща последната грешка като цифра. Съответно пък с rReason, rString можем да получим human readable съобщение, какво всъщност означава този номер грешка. По този начин принтим грешки евентуално към някакъв файлов дескриптор, като стандартно std.r, примерно std.out, там нещо, което ни върши работа. Така принтим грешки към някакъв bill pointer. Нали? Bill казахме, че е модул, който се грижи за input-output, независимо какво има отдолу, дали е файл, сокет или нещо такова. Така че и по този начин можем да принтим към файл, който сме отворили през Bill модула. Така, това е функция, която включва някакъв internal memory checking, който без коментар. SSL library init и SSL load error strings всъщност е хубаво да извикаме, ако смятаме да ползваме тези стрингове, които са предефинирани, съответстващи на определен код за грешка. И съответно това тук долу, значи SSL get error, SSL контекст и номер на грешка пък ни връща конкретен номер на грешка, свързан с SSL контекст. Така че в някакъв момент всичките могат да ни помогнат да диагностицираме защо приложението, което пишем сървъра, клиента не сработва така, както очакваме. Така, значи това е примера за SSL сервер. Ние извикваме въпросните функции, за да ни кажат защо точно. Значи, извиквате някаква функция, тя ви връща някакво число, което е код за грешка. След това, ако искате да знаете точно каква е грешката, трябва да извикате тези функции explicitly в кода. Да, да. Ами добре, да, смисъл вие не е задължително, в крайна сметка не е задължително, но помага много още за самите програмисти. Нали? Защото вероятността да объркате сертификат, да напишете грешна парола или нещо такова е много голяма. Нали? Или както в моя случай, ползвах едно и също command name за сервер клиенти Certificate Authority, сертификата, self-signed сертификат не става. Съответно, как изглежда кода на един сървър в най-простия случай. Нали, зареждаме всичките тези error strings, за да може, ако нещо стане, да кажем какво е станало. Добавяме всички алгоритми, които са били компилирани в библиотеката, като налични. Инициализираме нов SSL контекст, като казваме, че искаме да сме SSL сервер. Оказваме къде се намират trusted сертификатите. Така съответно казваме и оказваме и списък с Trusted Certificate Authority, срещу които да проверим евентуални клиентски сертификати. Казваме къде е нашия паблик, т.е. нашия файл с сертификат, който съдържа публичния ни ключ. Казваме кой ни е private ключа, с който криптираме данните, които пращаме на клиента поне по време на хендшейка. Така проверяваме дали ключа съответства на сертификата, който сме казали, че ще се ползва. Така, пак, ако има проблем с конекцията, казваме, че искаме да опитаме автоматично. Тук
с това извикване казваме, че задължително ще проверяваме сертификата на клиента дали е валиден и че не искаме да се опитваме да установим връзка с клиент, който ни е пратил невалиден сертификат. Това е тук втория флаг. Оттам нататък стандартните извиквания Socket Bind Listen за отваряне на TCP сервер сокет, при което завъртаме един безкрайен цикъл, в който акцептваме евентуално дошла заявка от клиент, отваряме нов сокет за клиента и да обработваме. Всъщност т.е. след като извикаме accept, се извършва първо TCP handshake, съответно нов сокет за клиента, и след това трябва да извикаме SSL accept, при което да приключи и SSL handshake нормално. Последно клиента и то... Да, и съответно същото нещо, само че инициализираме се като клиент, къде ни се намират Trusted сертификатите, кой е моят сертификат, кой е моят private key, проверявам си ключа срещу сертификата, auto retry mode, искаме да, естествено, да проверим сертификата на сървъра, така, hostname за get host by name, т.е. взимаме IP-то на localhost, отваряме socket, SSL connect и така. Значи кода ще е качен ето тук с пълния код, не това, което видяхте тук на слайдовете, изкомпилиран, естествен, че сървъра срещу клиента работи, че encrypt-decrypt работи, командите, които ще ги направя на един, които го имаш и в картинки по-рано, ще ги направя в един скрипт. И така, значи наобщо взето, за да компилирате нещата, под FreeBSD няма проблеми, под Ubuntu или някакъв Linux ще ви трябва libBSD, за да не се занимавам с GNU-Make. И достатъчно е само да разархивирате файловете в съответната директория Make и толкова. Така, това са малко препратки. Между другото, нещо, което искам да спомена е, че има... значи съхранението, генерирането на ключове и управлението на ключове също има добри практики. Мисля, че абсолютно нямам време сега да говоря за това, но минимална дължина на ключ, максимално време, за което е валиден ключа или сертификата, това са важни неща, как се съхраняват, как се сменят. Тук някъде по линковете със сигурност има за добри практики, препоръчвам да се прочете. И въпроси? Ако ще ползвам един клиент-сървър система, създадена от нас, само в рамките на една корпорация, как би препоръчала цял Authority или Self-Signed? Те реално пак са self-signed. В смисъл, ако Authority-то е... Можем ли да му вярваме? Ако си е ваши, можете. Смисъл имате предвид подписани сертификати. Ако ще се ползва само от вас вътрешно, най-вероятно е по-ефтино да е self-signed. От тук нататък обаче хората по този начин се научават да вярват на неща, които са self-signed и които не се знае какви са, което трябва да се прецени. Ако сте склонни да инвестирате парите, които са необходими за сертификати от Certificate Authority и не представляват проблем, естествено е по-добре. Ако... тук говорим само за вътрешно ползване, за външно Certificate Authority. Абсолютно. Други въпроси?
Да благодарим тогава на Щели. Да. И аз ви благодаря.